парламент, ма отвътре нещо изнил. Всичко се е спекло като стар цимент и седят там дебил до дебил. Сутрин там са малко депутати, защото повечето хъркат своите кревати. Та така, че къщата се клати. Къщата Бояна, те си бая богата. Чака, врей, сега с моите спирка. А в това време бях като кирка. Парламента към 1:30, Ахмед по Кирилчето тежко премина. А кога с Народното събрание течеше тежко съвещание, влезе през прозореца оса, някой злобно бърка си в носа. А така, брат, я викна волен, а някой в отговор извика: ти си болен! А на другите вече им писна: какво да се прави, скука ги натисна. По това време малкият Сергей пиеше здраво на един юбилей и с торта прияда мръсната гад, а после от него се разнесе с мраз. А пак се класва в стола се клати, мисли как да пипне големи заплати. Силно Риго се Стефан Софиянски, мяза много на слугат Борянски. Въгъла някой нагъва питка, в парламента се оформа яка битка. В този миг страшен доганските орди нападат. Ала, гърмон за въздуха разправ. Отлично отговори в други вик, ура! Надка здраво се семела, тем се бие и къщи на СДС, елате и вие. Пешо Стоянов нали не е вред, гледа само да бъде напред. Бият се вече час и половина. Започна да напада червената дружина. Станише отчаян, но царят Люд и на Серго той бие последния шут. Никой не знае кой ще спечели тази люта битка, а въгъла някой пак нагъва питка. Молим се вече всичко да свърши. Тази държава само бат Бойко ли работата си върши.